Получихме мисията, така се каже, заповед за изпълнение на тази мисия, която беше от командването на флота към нашия дивизион за подводни операции, да отидем и да обследваме подводен обект на дъното на морето, за който подводен обект се предполагаше, че е военен кораб руски от Първата световна война, но нямаше никакви доказателства преки, само косвени. Наистина се радвам, че успяхме да идентифицираме този обект категорично. Видяхте, навсякъде е написано по нещата, извадени от кораба лейтенант Пушчин, и на производителя на оръдието включително беше намерено, номера на оръдието има. Няма никакво съмнение, че това е лейтенант Пушчин. С откриването на руския ескадрен миноносец лейтенант Пушчин се доказва на практика втората българска морска победа. Ако приемем, че първата е успешната торпедна атака срещу турския крайцер Хамидие, то това е втората морска победа, осъществена на 25 февруари 1916 година по време на Първата световна война. При подхождането към град Варна, евентуално за бомбардирането на града, тогава сме били във война с Русия, Първата световна война, и той се натъква на българско минно заграждение, разцепва се на две, потъва с целият си екипаж. По-голямата част от екипажа загива, спасяват се две лодки и са пленени. След това са пленници до края на войната в България тези моряци. Съдбата им на мен лично не ми е известна, но е пленена и флага на една от лодките и се пази във военно-историческия музей. Това е единственото руско бойно знаме, Андреевския флаг, в цялата история на България. Парадокс е, че лейтенант Пушчин носи името на герой от освободителната руско-турска война за нас 1877-78 година. Другия парадокс е, че тези, които поставят минното заграждение, нашите морски офицери, са възпитаници на руския морски минен офицерски клас в Санкт-Петербург. Другия парадокс е, че ръководител на минното заграждение след това загива на руска мина само няколко месеца по-късно. Това показва трагедията на войната, това показва ужасите на тази война, но показва, че нашия флот всъщност си е свършил добра работата и си е изпълнил задачите, които са му поставени.